Какво става, хора? Много съм зле, аз мислех, че съм пуснал записа, аз също съм много зле. Мислех си, че съм пуснал записа, аз не съм. На мен това видео ми се провали, това е тъжно. Здравейте, ако днес ще играя случай на Brawl Stars, аз мисля, че преди малко съм пуснал записа, но всъщност не съм. С него ще пробваме новият Nano Noodles мод, който не е лош, но не разбирам това. Приятели, в едно от най-новите му видеа. Съжалявам, че снимам клипа още в началото, но вече когато игра, просто до сега си мислех, че съм пуснал да снима, но не е било така. И аз си мисля, като лъчи, загубихме по някаква причина, май умряхме. Не събрахме съставките. Това е зле. Не загубихме. Сега имам да отида. Какво да избера? Това? I know it's gonna show down. Beautiful. Аз имам от това ги отварям. Това май мода не е зле. Светка и на Джин. На Бу. Гром. И това е скин, ако не се лъжа, да, скин на Тара. Да отворя ли нещата от паса? Чуя се, аре, ще ги оставя за някой друг път. Ти от паса колко неща има за отваряне? 13. Не, аз съм ги отворил всички. Добре, драги зрители, сега започваме. Колко съм извинена. Мога да коментирате кой е любимия броуър. Сибака. Трябва ни пакетче розово, люта чушка розово и зелен морков. Има някакъв. Умрях. Разбира, трябва да я сложим тук в това като. Сложих розовата чушка. Да. Тенджерите трябва. О, гъбе. Чушката. Чушката вече е сложена. Пише, че не е. Как пише, че не е? Когато е замъглена чушка. Аз си мислех, че като замъглена остава. Печели. Виж розово. Не. Много ясно. Много ясно. Не трябва да бъде всички. Защо? Загубихме. Дай да не умираме всички. Ако умираме всички.
Сменям си броя. Certified lifesaver. All right, who needs divine intervention? Smite first, another day, another idea. Whatever. Ти даде 8 такива, което е много добре. Брат, не искам такива, искам скинове. Такива хубави работи. Но не ги искам, те бог. Давай, бре. Аре, най-бавно развивайки интернет. Интернетът на лъчи не е много добре. То отвратителен. Мисля, че вече разбрахме горе-долу как си играе този мод. На 10 минути я спирам. Да. Трябва видеото да не е под 15 минути. Това може би има шанс да е последната игра. Ей! Взех авокадо, ама то не ни трябва за тази рецепта, което са. Пакетчето и трябва. Скари да гледам. Трябва ни шуем. Някъде видях. А, ето я. Ето ги нещата, които ни трябва. Ево. Взех скарида. Има един където се кръски фан. Да, фанда манди. Е, там във ъгъла има нудли. Тази на... Но не, нудлите ще изчезнат, не изчезнат. Тази слой в слой. Ама има гарлик. Гарлик не нужно. Да, дай. Мята ги. Ето ги нудлите. Взех ги. Още едно ястие и печели. И сигурно ще получим 3 Започвам да разхващам и да разхващам това. Аз, Майко, колко дълго е това. аз донесох моркова. Да, брат, тоня гигант такива тук, не е да Плеген. Последна игра. няма да бъде на това. Не, трябва да го спечелим. Аз няма да го оставя така. Beautiful. Бускам бъс. Come. Не, но това не разбирам. Да. Значи взема Макс. Това ще бъде последната игра за видеото.
Така че трябва да спечелим, за да се доближа бързо до 1000 купи повече. Ако ви е харесало видеото, може да праснете лайк бутона и да се абонирате за двата канала. Прото Кичев и Супер Гошо. Аре бе, само аз ли ще отида назад? Дай. Айде, пак съм аз само. Какво? Аз поне убих ти. Yes. Браво, супер душа. Айде. Еми, това ще бъде от нас. Това ще бъде от нас. Здраве, приятно. Здраве. Ако искате, може да се абонирате за първи път, казвам. Коментирайте кой ви е любимия бrawler. Това беше от нас. И чао! Но не забравяйте.